Там, където жителите на София искат да бъде платено паркирането, общината и общинския съвет трябва да се съобрази с това желание и зелената зона да бъде разширена. Това обяви кметът на София Йорданка Фандъкова във връзка с разширяването на зоната на платения паркинг в града. Знаете, че е много натоварено винаги на границата, там където свършва зелената зона, и живеещите се оплакват непрекъснато, защото доста шофьори предпочитат да остават колите си на техните места, за да не плащат за зелена зона и да няма ограничения. И затова самите живеещи, виждайки ефекта от зелената зона, предпочитат да бъде подредено паркирането там, за да могат и те да паркират по-свободно. Фандъкова коментира и друга идея, която циркулира в обществото. Дали кадрите от камерите в детските градини и ясли да бъдат пускани свободно в интернет. Целта е родителите на децата да виждат какво правят рожбите им в учебните заведения. Ако цялата общност, ако е общо решение на градината, тя може да го реализира и в момента. Ние ще помогнем с финансиране за изграждане на видеонаблюдение. Столичният кмет съобщи, че е започната процедура за монтиране на камери в 24-те общински детски градини в София.